Ya no estoy más a tu lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos no encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estoy más a tu lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerte sufrir más. La historia de un amor come no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor yo moriré. Estoy más a tu lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Приятни изненада, нали? Арсений Арсов винаги изненадва. Така беше и на 12 февруари, една любовна вечер в операта, в която популярни песни, посветени на тангото, на влюбените, бяха защитени от звездите на Варненската опера в лицето на... Как да ги изборявам? Станимир Марчева, Даниела Димова, Борис Луков, Арсений Арсов, актрисата Веселина Михалкова, Тереза Зиковска, художничката, и струнен квартет Арте. Там, на този концерт, Арсений Арсов поднесе тази история на една любов. И тъй като тази година е юбилейна за него, той си позволи да навлезе в градината на 60 годишните и страшно удобно ми е да те погна с хубавата думичка история на една любов. Това ли се оказа операта за тебе? История на твоята голяма любов? Може да се каже и така, разбира се. Целият ми живот премина в служене на операта. Разбира се, операта не е всичко на този свят, но то специално за мен е съществена част от моя живот. Да, би могло да се каже, че това е историята на моята любов. От малък обичам операта. Успях да постигна много. Успях да направя голям репертуар, да се развия. Как да го описвам? Описал съм го в своята книга. Дай Боже, по-скоро да излезе. Тя ще види бял свят, както и многото албуми, в които ти изненадваш и с руски канцонети, и с... романси.
с руски романси, италиански канцонети, с популярни арии от обичани опери. И доколкото знам, в момента готвиш поредно предизвикателство. Ето една от песните, които чухме от този бъдещ албум. Точно така. Кое накара Арсений Арсов да поднесе и тази китка, този букет от Евергрини, но в оперно изпълнение? Полукласическо, т.е. защото в оперно изпълнение много неточно. Пеенето на тази музика изисква една стабилна вокална подготовка, но ако се поднесе с оперен маниер или с оперна форма, интерпретация, ще изгуби смисъл си. Т.е. трябва да се намери точния баланс между нещата. Ами, всички големи певци, аз имам претенциите да бъда такъв. В един определен момент се обърнаха и към леката музика, а всъщност за мен тя не е такава. А музиката е или хубава, или не хубава. И Кабае, и Карера си, Павароти и така нататък, да не изреждам всички световни величия, посегнаха към прекрасните мелодии, макар и полузабравени. Ако трябва да бъда откровен, операта е тежък концентрат, човек трябва много да знае, да бъде подготвен, изисква специална вътрешна нагласа, а и ще бъда откровен с теб, както винаги съм бил през тези години, в които работим с теб. По различни поводи, операта се намира в едно много критично състояние в момента. Тя е полужива. И не само в България, в световен мащаб. Не се наемам сега. Какво се дължи това да според обяснявам. Тебе, Арсений? Това е много дълъг разговор, за който няма да ни стигнат предавания, но на първо място това е прекалената комерциализация на оперното изкуство. Има и още много други фактори. Като се прибави вече и специфичната обстановка в България, не искам да бъда черноглед, но операта се прави с пари и в това отношение аз се покланям на нашата директорка Димова, която успява в тези трудни моменти да поддържа оперния тонус във Варна под и различни форми. Сами факт, че залите са пълни. Освен това, тя поддържа и лятната сцена, опера в летния театър. Нали? Това изиска огромни усилия. Хората отиват на спектакъл и те се наслаждават. Те не знаят колко усилия стоят зад тази продукция, колко репетиции, колко организация, колко да, но преговори. Да се забавляви, трябва да получи това точно удоволствие. Така, точно така. Но истината е, че операта се прави трудно, много трудно, много малко са хората, не само в България, в света, които разбират как се прави опера. Защото ако махнем, което и да е изкуство, съдържанието от неговата форма, какво ще получим? Това става в операта в момента. Все едно на Мона Лиза някой да изложи един фес на главата или обица на ухото на оригиналната картина на Да Винчи. Тя вече не е Мона Лиза. Да, някой си нали? Позволява такова усъвременяване. Не, това е тенденция в световен мащаб. Това е именно... Как усещаш Арсений тези 60 години? Аз, честно казано, изобщо не ги усещам. Да. Защото такава е конституцията на моята вътрешна душевна... Но това са 25 години от тези житейски години, да. Посветени на операта. А ти си покорил толкова много сцени. Вярно е, има и още много други, които трябва да покоря и трябва да продължа да уча. Нека да припомня нещо на телевизионните зрители, защото далечната 81-а година ти успяваш да печели златен медал в Скопие. На един фестивал на млади оперни певци. И това е твой блестящ старт в Варна. И, доколкото помня, играеш в Тайният брак на Чима Роза. Точно е твой дебют. Точно. 81-а година. При това в тази млада възраст ти си успял да участваш в много престижни оперни конкурси. Един прецедент на конкурса Мария Калас в Атина, където председател е Ди Стефано. Ти печелиш второ място, като първо място не се дава. Така беше, така, да. Лауреат си на конкурса Чайковски, лауреат си в Монако. И всичко това ти изстрелва в европейската класа, за да влезеш в тази компания, която се казва, имам го записано, Евростар. Два сезона. Евростейдж, да. Да, Евростейдж. Евросейдж. Евростейдж, да. Твоето е по-точно. И там си позволяваш да поднесеш много
много важни централни тенорови партии. Да, това бяха две години, в които се изнасяха оперни продукции в страни. Това ли бяха златните ти години? А, не бих казал, те са частно. Аз бях и 10 години солист на Софийската опера, гастролиращ. И реализирах там много постановки, като Италианката в Алжир, като Фауст, Луче де ла Мермур, Севилския браснар, Дон Жуан. Травията, Бохеми най-вече. Може би тогава съм се чувствал много щастлив, защото това е все пак, нали, национална опера, първият ни оперен театър. Аз винаги съм бил щастлив, когато пред мен има една обичаща публика. За съжаление, времената се промениха, нещата вече са по-различни. Но дори един човек да трогна с моя глас или с изкуството си, достатъчно, нали? Затова работя. Трогвал си много. При това да не говоря, че си имал удоволствие да пееш с Катя Ричарели, с Гена Димитрова, с Валери Попова, да, с Никола Гюзелев, Пиеро Капучили и колко още много звезди. Да, да не говоря за диригентите. Да, това е, това е много важен елемент в практиката на един оперен певец. Когато той има партньори, когато има екип, когато има диригент и режисьор, които са на висота, на класа, той има какво да научи, какво да добави, защото в противен случай в операта сам човек нищо не може да направи. Това е усилие на много, много, много хора. Умори ли се от толкова много образи и герои? Това са над 40 тенорови партии, които владееш. Честно казано, малко чувствам така вече не умора, но нещата започват да се повтарят. Поне в България, така съм в България по специфични и причини. И затова ли си позволяваш в толкова много концерти и програми затова, да се включваш? И затова посегнах към по-разнообразния жанър, така, ако мога да се изразя. Да, той е разнообразен по отношение на това, че до сега не съм пял такива песни, но просто те дават една ведрина на душата. А там са закодирани много важни истини. Ако трябва да бъдем откровени, във всяка една естрадна, голяма песен, от голям стил, обаче аз не говоря сега за всички песни, си има една мини-драматургия. И ако човек притежава таланта да я разкодира и да я поднесе убедително, няма нищо по-хубаво от това. Защото това са вечните истини, които са и в оперите на Верди залегнали, но те са по друга форма предадени. Тоест винаги човешкият дух се е стремял към една изразност, независимо дали това ще е камерна, тоест дали ще е песен от Шуберт, дали ще е песен от Йосиф Цанков, дали ще е кантата или оратория голяма от Хендел. Нали, това са вечни човешки истини, философията на живота, отражението на живота. Защото де-факто изкуството има три функции. Едната от тях е да отразява живота, другата е да възпитава. За мен тя е много важна. И да развлича аудиторията. И ако останем само на последната, което в момента се получава и в България, и в чужбина, нещата се обезценяват. Ти получи много признания, не само тези конкурси, получи и награда Варна. Публиката те харесва. Доволен ли си от тези награди, които те настигат? Да, разбира се, че съм благодарен. Благодарствен ли си? Разбира се, че съм благодарен. Ето великолепна възможност да благодариш в момента. Да, аз съм благодарен на моя прекрасен град Варна, на аудиторията, на публиката на Варна. Аз при всички случаи вече съм омръзнал. И при всички случаи, може би, някои казват, айде бе този Арсений, до кога ще пее? Бе, не са ли на пяна този свят? Защото ние нямаме, господин Аспарухов, пазарен механизъм в България. Ние не приехме договорната система, която е в Европа. И защо? Нямаме истински бюджет зад гърба си, на който да стъпим. В европейските театри хората правят нещата години напред. След 5 години се знае в Сиднейската опера коя постановка ще бъде, с кои певци, с кои режисьори и така нататък. Тоест, пазара на операта означава и разнообразие на певците. Аз пея тук от 34 години. Аз както и да пея, хората вече ме познават до болка. Трябва и други хора да пеят, и то в един сезон да пеят много различни хора. Много различни тенори, различни сопрани, различни диригенти, различни режисьори. И ние нямаме възможност да постигнем това, но пък го правим по друг начин в летния театър, в операта в летния театър. Там се канят много гости. Но истинския големия икономически механизъм в операта в България не съществува. И жалкото е, че той и в бъдеще няма да бъде приложен. Тази договорна система, тези импресари, т.е. търговци на певци, те в България не идват. Ние трябва да отидем при тях и да ги предизвикаме.
Да, та е друга политика. В областта на предположение. Тъй като минусите скандално бързо намаляват. Толкова много неща искам да те попитам. Как виждаш своя юбилей? Тези 60 години. Аз как ще ги отбразнуваш? Споредица от неща. Концерти, специална вечер с тебе. Диск, видеодиск. Не съм чак толкова претенциозен. Аз имам специално отношение към юбилеите. Човек трябва да бъде непрекъснато в юбилеи. Тоест непрекъснато трябва творческия градус да бъде в него. Но аз мечтая за един концерт, на който да покажа различни страни от моето можене, от моето изкуство. И ако, това ще го направиш. Ако успея да го направя, това ще бъде най-голямата награда. Бях си подготвил тук отзиви от много популярни списания, те които отразяват невероятния Арсений Арсов, който е един невероятен неморин. От неговото сърце с достоинство и патос, блясъка на гъвкавия си тенор и толкова много неща. Но искам да те предизвикам с нещо. Знам, че една песен си включил в репертуара, а тази песен почти мъж не си е позволявал да пее. И това е на великата Едит Пиаф. Едит Пиаф. Не за нищо не съжалявам. Да. Това означава ли, че тази песен се превръща в един отговор на моя въпрос, че за досега, за твой изминал живот, ти за нищо не съжаляваш? Абсолютно разгадахте душата. И как го сещаш тази песен? Аз първо ще ви кажа едно изречение, че имам близка голям български учен със световна известност Мария Мандаджиева, която за първи път през живота си ми предложи да пее нейни песни. Да. И те бяха тук премирани в Море и спомени, получиха призове. И оттам всъщност тръгна интереса ми към леката забавната музика. Те са написани в един много специфичен стил, прочетен фолклор, т.е. има елементи на фолклора. А за това, което казвате, действително, аз не съжалявам, защото ако човек съжалява за нещо, това означава, че той е устарял. За нищо не съжалявам абсолютно. Няма как да съжалява човек, той не може да върне миналото. Това е опит. Той, напротив, трябва да благодари и за доброто, и за злото, което Едит Пиаф казва. Тогава позволи ми от името на аудиторията, която ни гледа, от екипа, с който реализирам предаването, да ги настигнем с тази песен на Едит Пиаф и да ти пожелаем неповторими юбилейни празници, този артистизъм, който е толкова характерен за тебе, този умаен теноров глас, да не те напуска още дълги години и да радваш мало и голямо и в България, и зад границите. България. Благодаря ви, трогнахте ме. Много ви благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, нека да чуем точно това изпълнение, което е прецедент в историята на песента на Едит Пиаф в изпълнение на Арсений Арсов. Това бяха минутите за култура, които ви предложих от сърце и пожелавам от ваше име здраве, дълголетие и неповторими мигове на сцената с Арсений Арсов. Чуйте песента! Je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, c'est payé. Balayer, oublier, je me fous du passé avec mes souvenirs. J'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai plus besoin d'eux. Balayer les amours avec leur trémolo, balayé pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal.
être rien, car ma vie